Добър вечер, дами и господа! И евала на всички! Дами и господа, обаче да кажа, че това предизвикателство е много трудно. Заповядай, дами и господа, ще се радвам да се видим, ще танцуваме всичките заедно. Салса LA, което се танцува на едно. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Дами и господа, може навънка да е много студено, но тук е много горещо. Започнахме с тези весели танци, усмивки, хора, усмихнете се, бъдете щастливи. Това е за всичките. Танцувайте, забавлявайте се. Беше истинско удоволствие. Дами и господа, да й пожелая уникално. Танцувайте, забавлявате се. За мен беше чест и удоволствие да съм тук. Бамбо, здрасти, как си кае България? Така да ги поздравя. Дами и господа, оставете кафето, станете от канапето и той вика, енгадин гизмета, от 2 часа познава Бамбос и бия! И с мен е специален гост тази вечер. Да имате една щастлива, невероятна, весела, приятна година! Нови проект, International Show, Los Pambos Dance Company. Ladies and gentlemen, Please welcome Los Pambos. Трябва да е наясно какво прави. Танци да води естествено мъжа. Танца е като една прекрасна картинка. О, много си бърз. До утре. Така. И сега ти имаме напред. Ей! Нищо подкрито. Танца е характера на човека. Определя се характера. Хоп, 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 хоп! Това са посерди, което се на... Зейн Беки го. Хоп, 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 хоп! Орса! Въртиме! Ами, господа, танцувайте, забавлявайте се! Напред!